Представи си тимбилдинг, в който не просто стоиш на маса. А влизаш в истински турнир с Escape Room предизвикателства. Това е новият ни формат за компании и големи групи от над 30 човека. Всички започват от тук, в Артополис, където можеш да хапнеш, да пинеш, да рисуваш И да разпуснеш между самите игри. След това започва същинската част. Всеки отбор влиза в различни escape стаи. И има 30 минути да разрешава загадки и да събира максимално много монети. Всеки отбор преминава през 4 или 5 стаи. А ако заседнете и ви трябва жокер, Ще трябва да си го купите с вече спечелените монети, освен това всички отбори участват и в квиз битки. с които могат да обърнат класирането буквално за секунди, Създадохме и собствен ранкинг софтуер. който показва резултатите в реално време и вдига още повече адреналина. И също логото на компанията ви може да бъде в класацията. Форматът е подходящ от 25 до 70 човека едновременно. И е перфектен за компании, които искат да направят нещо много по-различно от стандартен тимбилдинг, Ако искате вашия екип да преживее нещо, което ще се помни дълго след края му, пиши ни и нека играта започне!